Здравейте! Днес ще отварям моята втора поред пратка от Makeup Revolution. Имаха много хубави намаления на палитри с сенки, на хайлайтери и вече не помня какво точно поръчах, така че да отваряме. Ето, това е кашончето. Този път от Makeup Revolution ще направя и подаръци за вас. Но нека първо да видим какво има вътре. Така. Така. Миналия път имаше един хайлайтър, който беше изчупен и беше оплескал половината работи вътре. Но сега да видим дали са опаковани добре. Горе-долу. Добре. Сега да видим. Така, в тази кутийчица има няколко хайлайтера, тип мозайка. А, много се хубави. О, да. Това е номер. Няма номер. Ето. 7 грама. Много хубаво изглеждат, много лъскави. Не знам дали се вижда, но са страхотен, страхотен. Така. Другата кутийка имаме червила. Два броя червила. Ето. Няма да ги отваряме. Така. Тук има празна кутийка, нещо се е изсипало. Така. Пудра. Матираща пудра, банан. Не виждали си. Жълтеникава. Изглеждаше в сайта. Тук изглежда повече тип зеленикава. Да, зелена е. Ето. Не знам дали може да видите, но е светло зелена. Защо така цялата е нацапана, няма предпазно фолио, за да се отвори? Не знам. 8 грама. Това ще остане явно за мен. Няма как да го дарим на някой. Така, сега да видим какво е в найлончетата. Тук имаме един гланц. Уау, глос. Цвят. Кой? Да, уау, глос. Само това пише. Светло-розовко, много симпатично. За разлика от парфюма BG, от който поръчваме, всичко идва без целофанови опаковки. Тук, ето вижте, червилата, всичко е в целофанова опаковка. Което е много, много добре. Така, тук имаме на Freedom Senki. Това е... това е база. База за сенки е 201. Бял цвят. Това са сенки. Много хубави кафеникави сенки с блясък. Цвят 207. Така, хайлайтър. Ето, хайлайтър. 7,5 грама. Между другото, аз съм ползвала такъв, но започнах да го ползвам след като вече бях направила поръчката и този вариант на този тип хайлайтър много не ми допада. Тук имаме още една база. Така, това е коректор. Коректор, който е в много голямо бурканче. Като погледнем, просто не се вижда точно къде е. Ето това, тук долната част е изцяло празна. Където свършва капачката, там свършва и коректора. Цвят 02. Ето така да го видите. Което е много странно, такова голяма опаковка за нищо. Още едни сенки, кафеникави. Така, друго, какво имаме? Това е White Medium коректор, който също няма да отваряме, понеже някои от нещата ще бъдат за вас подаръци. Течен. Не знам, може да ли се цвета. Цветен. Течен, искам да кажа. Течен.
С кой цвят? 01. Medium Dark. О, Medium Dark. Изобщо не ми изглежда Dark. Но... Така, друго какво имаме? Червило. Freedom. Потом розово червило. Freedom. Тук имаме едно червило. Така, като го гледам, доста... Това може да се отвори. Доста оранжев цвят. Честно казано, не знам дали би го ползвала. Прекалено оранжево ми идва. И тук имаме още един коректор. Light. Този е Light Medium, този е само Light. Който не мога да кажа, че има особена разлика в цветовете. Така, следващото нейлонче. Ето този хайлайтър. Мисля да си изчупил предната поръчка. Rose Gold. Камерата изглежда по-светло, но е така приятно розов цвят. Това са контур. Още един. Абсолютно същия цвят. Пелещица някой ми е оставил. Ето на Freedom. Pro Finish Банан. Цигана е много нашумяла. Но тук имаме още два от тези хайлайтери. Даже не си спомням толкова много да съм поръчвала, но явно съм. Това е бяла пудра, когато се използва за правене на грим за Хелоуин. Тя е много, много покривна. И е точно в самия сайт я даваха точно за Хелоуин, да може така добре да прилепне по кожата бялото и съответно да си направи грима. Имаме още два хайлайтера, те същия цвят. От който така или иначе аз не съм доволна. О, тук имаме нещо, което е пусно и е нацапало и щупено. Винаги има по нещо щупено, но поне това не е болка за умиране. Светло-розови сенки на Freedom. Леко щупени. Ето ги същите в здрав вид. Розови и бели. Това е базата. Така, ето една четчица, тампонче, четка с тампон за нанасене на фондюте. Още една празна кутийка, къде се изпадам тези неща. Следващото нейлонче, имаме същото оранжево червило. Явно съм поръчвала по няколко бройки. И това е светло кафяво, неутрален цвят. Never be a millionaire. Така, червилото с цвят 01. Доста симпатично червило. Бих го ползвала. Така. Тук имаме също коректор, още един, просто за опаковане по различен начин. Така, тук имаме... А, да, тези си ги спомням. Това е руж. И тук има нещо, което е протекло и нацапало. Да. Така, това е руш на Makeup Revolution Hard Day. Виждате, той е тип как ги водят? Мозайка. Така, светло, розов цвят. О, нещо има наистина щупено. Още един. Понеже всичко е в прах. Ау, ужас.
Тук имаме две еднакви червила. Това е малко по-свето. Кафеникаво. С странни дълги имена. Smile in the best makeup. Странни имена. Дълги имена за червила. Така, това е на Freedom червило. Кафеникав цвят. Номер 115. Имаме още един гланц. Wow Gloss. Съжалявам, но са нацапани. Това е по-тъмно розово. Това е по-светло розово. Това би го ползвала. Това може би ще ми дойде малко повече. Но когато се нанесе, не се знае точно как ще изглежда цвета. Да видим тук какво имаме. Това мисля, че е за вежди. Помада за вежди, да. Същото бурканче е празно, съвсем където свършва. Да, където свършва капачката. Мисля, че количеството е прекалено малко. Прекалено голяма опаковка. Не харесвам. Първо е тежка, няма да ми е удобна, ще ми тежи достатъчно. А същевременно съдържанието вътре е малко, 2,5 грама. И тук имаме, кое е така? Това. Това ли е? И то е здраво, а всичко е в прах. И това е още една база, 201. Много дублиращи продукти. Така, да видим в тази кутийка какво имаме. Червила. Две червила. Да, те са като това. Цвят 115 на Freedom. Така, заредила съм се от към червила хайлайтер, който за съжаление се оказва, че не харесвам. Така, тук имаме палитра. Палитра. Вижте, всичко е в целофан. Тук имаме няколко. Ето, искам да видите, няколко еднакви палитри. Сега едната ще си позволя да я отворя, така или иначе тя ще остане за мен. Да видим цветовете. Дали са хубави. Но се затруднявам. Не виждам нещо под ръка да е полезно за отваряне. Ето, така. Но е прекрасно, че всичко е в целофанова опаковка. Просто така, кутийката отваряме. Вижте, вътре пак си има опаковка. Просто малко. Когато опаковат и изпращат, и ти идват леко щупени някои продукти, но като цяло мисля, че се стараят. Ето палитрата. Да. Значи имаме 32 цвята по 0,625 грама. Повечето от тях са с блясък. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 цвята, които са по-матови. Всичко друго е с блясък. Много хубава палитра. На мен лично ми харесва. Не съм я ползвала. Но и както виждам, доста съм се запасила с нея. Понеже има голямо разнообразие на цветове. Така, да погледнем. Тук имаме един гланц. Един гланц. Така. Така, тук имаме. Какво имаме? Тук имаме сенки. Не, излагах. База 203. База 203. Светло розов нюанс. Но, вижте, малко опаковките им се разпадат, затова при транспортирането се щупят. Но, ако ги бяха обвили по-старателно в балончета, можеше да е по-добре.
Имаме две четки за червило. Две четки. Така, това са три гланца, които са комплект. Помня, че гледах видео за тях, бях харесала други цветове, но докато ги поръчвам бяха свършили, тези са повече тип неутрален цвят, които вървят винаги на всичко. Бяха много хубави колекциите. Всяка тройка колекция беше с различен надпис. Тази е земя, другото беше, какво беше, въздух, вода, нещо от този сорт. Не си спомням точно. Тук имаме 5 червилца на Freedom. За съжаление, бях харесала също други цветове, но бяха свършили. И за мен останаха по-розовите нюанси. Да, доста, доста розови. Не знам дали си вижда. Този, ако отговаря на това розово, ще е просто страшно, няма да е за мен. Но най-много бих ползвал, може би, тези двете. Леко розово, леко коралово. Другите ми идват прекалено розови, но като гледам са с нормални размери, не са мини червилца. Така, да видим, останаха още няколко нищица. Това е последното. Тук имаме още един хайлайтър. Още един. Така. Това е контур. Дуо контур. Ето, светло с тъмно. И ето този комплект. Това е хайлайтър в леко светло-розов цвят. Су и три течни. Мисля, че опаковката струва около 40 лева, не съм сигурна. Това е всичко, което така ще подаря по 3 артикула на 2 дами от вас. Какво трябва да направите? Да харесате видеото, да се абонирате за канала и да оставите коментар, че се записвате за подаръците. Ще подаря, това е руж. Но според мен може да се използва спокойно и за хайлайтър, и за сенки, светло-розов цвят. Така, по един коректор, който е light и medium light като цвят. И по едно хубаво розово червило, лъскаво с блясък. Ако имате предпочитания спрямо коректора, може да запишете към коментара дали искате 03 Light или 05 Light Medium. Няма как да ги отворя, за да видите цветовете, ако сте ги ползвали. Как да видим така, така. Не знам аз как да ги покажа. Ако сте ползвали от тези коректори на Freedom и знаете вашия цвят, още по-лесно може директно да се запишете с номера, който ви харесва. Надявам се видеото да ви е харесало. До нови срещи и весело и усмихнато лято!